Здрасти! Как си? На теб говоря. Така ли ще ме гледаш хладно? Няма да ми се усмихнеш. Добре, започваме да се стопляме. Аз имам планове за нас, искам да се разхождаме в морската градина, да ти рецитирам Фотев и защо ни такива хубави неща. Виждам, че и меланхолията също ти е... Добре, оставям те да пиеш кафе. Вие молите се, ще си говориш с нея след малко. Много рязко. Да ти кажа, Петър, в момента светът ни е залят от инфлуенсъри. Хора с живот на тотален показ. Доскоро те бяха от плът и кръв, реални хора с реални проблеми, но вече е факт първия български AI инфлуенсър. И тя се казва Хинора, сега се запознахме, какво обича да прави. Сега ще разберем от нейния създател Светослав Георгиев. Добре си ни дошъл в студио. Здравейте. Ние сме без думи. Първо поздравление за Хинора. Благодаря. Колко време ти отне, за да я създадеш? Да изродиш. Идеята се роди август миналата година, като процеса на самото и създаване траеше около 4 месеца, буквално до 31 декември миналата година, за да успеем да стартираме проекта на 1 януари тази година. Идеята, между другото, дойде след като попаднах на едно видео на по-известни инфлуенсъри, които правиха предизвикателство как трябва да се изхвърли храна в буклука и след това да се изяде. И това, което ми направи впечатление, беше, че изключително голяма част от коментарите и хората, които следяха това съдържание, бяха подрастващи. И точно тогава се замислих и си дадох сметка, че и сестра ми е 7-ми клас и тя е в тази възрастова група и не бих искал тя да гледа подобно съдържание. Именно поради тази причина започнах да работя по проекта. Първо сам, после поканих и колеги да се присъединят, но целият процес отне около 4 месеца. 4 месеца, това наистина е много време. Ние си мислим, че вече е така, нали, изкуствен интелект, генерираш си, веднага се случва. Генерирането се случва много бързо, но това, което е най-бавен като процес, е изграждането на хомогенен образ. Всеки път в различни ситуации с различно облекло, образа да е един и същ, да е хомоген и да изглежда естествено. Това е най-трудно. Как се спря точно на този образ? Защо искаш точно така да изглежда? Честно казано, не сме се спрели ние конкретно. За да стигнем до този образ, направихме доста така задълбочено проучване, пуснахме анкета, която показа какви са предпочитанията на българите като женска красота. На мъже или на жени? Или? Изобщо, да. В цветен свят живеем, нали? Да. Като всеки един детайл от нея е точно и прецизно премерен и съобразен с това проучване, като се започне от цвета на косата, цвета и нюанса на кожата, устните, цвета на очите. Абсолютно всичко е правено на база на това проучване. И реално българското общество сама си определи какъв да бъде първия AI инфлуенсър. Това са предпочитанията на българското общество. Много добър избор, според мен. Чудесна е. Ти така мислиш, Аз добре. мисля, че е чудесна. Аз мисля, че и ти така мислиш. Но защо точно, на кого е кръстена Ахинора и защо точно на 24 години? Ахинора е кръстена на жената на хан Аспарух, като искахме по този начин символично да направим връзка с България и с нейното минало и да намекнем, че Ахинора ще е изключително по-български настроена, като ще се опитва постоянно да пропагандира българската история, култура, музика и така нататък. Защо е на 24? Реално това е втората част от нашето проучване, понеже искахме като инфлуенсър тя да е максимално най-харесвана, одобрявана и точно поради тази причина втората част от нашето проучване беше за коя възрастова група нашето общество е най-така добре приемащо. И се оказа, че това са млади хора между 22 и 26 години. Понеже младите хора искат да гледат свои връстници, да консумират такова съдържание, а хората в по-напреднала възраст искат да виждат пък млади хора, които правят хубави неща. Млад събеседник. Точно. И именно поради тази причина избрахме тя да е на 24. Ние тук често коментираме хейта към живи инфлуенсъри, към генерирани инфлуенсъри. Има ли хейт? Има. Проектът е на месец и половина горе-долу.
И имаше хейт, включително и в някои така национални издания излязоха статии против нея. Специалисти по киберсигурност в някои интервюта я обявиха за заплаха за националната сигурност дори. Всъщност това се случва и в световен мащаб. Още другата година започнахме да коментираме има компании, хора, които създават AI инфлуенсъри, даже твърдят, че те са по-добри от живите инфлуенсъри, защото живите инфлуенсъри мрънкат, имат предпочитания, докато AI инфлуенсъри няма. Това е така, но самия хейт е причинен по-скоро от страх. Голяма част от хората се страхуват, че изкуственият интелект ще им вземе работата, ще ги замести и така нататък. Така че това е причината. Тя е компютърно генерирана, но изкуствен интелект ли мисли за нея или човек зад клавиатура? На този етап екипа отговаря на въпроси, екипа генерира нейното съдържание, но се надяваме в най-скоро време да развием самия проект и да може човек реално да комуникира с нея. Среща ли екипа неприлични предложения? Среща почти от ден едно. Откакто стартирахме проекта на 1 януари, заваляха доста съобщения, предимно от мъже, понеже в Фейсбук те са по-активни, да я канят на срещи, да й казват колко е красива и така нататък, но имаме човек в екипа, който се занимава само с това нещо, да отговаря на съобщения, понеже са доста. И след като обясним, че тя е изкуствен интелект, някои реагират добре, други не толкова, но има такива, да. Тоест, има белези, които могат... Има ли такива белези, които могат да различат, че това е изкуствен интелект или не? Преди да започнат да пишат. По принцип има, ако знаеш къде да гледаш. А къде да гледаме? Например, текстурата на кожата в някои моменти може да издаде, че това е изкуствен интелект. Някои елементи на косата. Но това са дребни детайли, които само ние си знаем, че са такива и масовия човек доста трудно би разбрал, че това е изкуствен интелект. Да, защото напоследък, когато си правим снимки, всички, аз лично не, но хората използват филтъри, които изглеждат много близко до тези снимки. Виждаме Ахинора с различни продукти, понеже аз си разгледах профила. По принцип, инфлуенсърите са инфлуенсъри, защото рекламират нещо. Това ли също е вашата цел? Всъщност, основната цел на Ахинора като Искате ли да изкарвате пари с Ахинора? Налага се. Да го кажа така, налага се, понеже Ахинора на този етап е изключително доброволен проект, който отнема голям ресурс от агенцията и от екипа. И ние трябва да генерираме някакъв приход, за да можем да го реинвестираме и да продължим да развиваме проект. Именно поради тази причина сме отворени към подобен тип колаборации. Поставям се в обувките на дядо ми и си задам следния въпрос. Кому е нужен? Добър въпрос. Кому е нужно, поне според мен е нужно да се създаде антипод на голяма част от съдържанието в интернет. И да имаме хора, явно не хора, но образи, които да представят добрите неща в нашето общество и да бъдат за пример. Според мен такива образи са в дефицит. А ще остарява ли Ахинора? Или ще си остане вечно млада? На този етап няма да остарява, което може би е мечтата на всяка жена. Може би. Може би. Със сигурност е мечтата на всяка жена. Да, но на този етап няма да променим образа, ще го запазим такъв какъвто е, но времето ще покаже. Надявам се да го развиваме проекта и да става все по-красиво. Тоест да не очакваме тя да си качва снимки от Бахамите, например, за рождения си ден. Все още не. Помислете върху това. Добре, ти си от Варна. Разкажи накратко как от една гимназия мина през морско училище и сега имаш агенция за модели с изкуствен интелект. Реално моето образование е започна от гимназията по строителство и архитектура, където именно там се запознах с 3D моделиращи софтуери. Оттам започна така моят интерес в тази сфера. И след което исках да следвам архитектура, но не се получи и влязох в морско училище. Историята беше такава, че исках да вляза в една специалност за проектиране на морски платформи, но се оказа, че
няма да я има вече. И заради това записах корабни машини и механизми, а това са снимки от първото ми плаване. Истински не са генерирани. Истински, да, истински от първото ми плаване. След което, точно около COVID-пандемията, така дойде нуждата, да го кажем. И тогава създавах компанията. И Ехинора е факт. На 3 марта ви предстои интересно събитие, би ли споделил? На 3 марта предстои събитие, което поне според нашето проучване няма да има аналог на родния пазар. Ще го запазя в тайна все още, понеже е в процес на разработка, но е свързано с България, с българската култура и българската женска красота. Ще те потърсим на 3 март, за да очаквам тайната. Благодарим ти, много успех. Благодарим. И чакаме да създадеш някой мъжки инфлуенсър. Ами ние работим вече. Генериран, може да вземеш Петър за пример, той е перфектният български мъж. Така, ще говорите вие след малко в почивката, според твоите предпочитания да си генерирате нещо и така нататък.